На именността. Днес е и ден на храбростта и празник на българската армия. Войската ни винаги е била стожер на българската държавност и на народа ни в дни на най-тежки изпитания. Тя е школа за доблест и патриотизъм. Затова днес всички българи заслужено отдаваме почет и признателност към нашите войни, към всички загинали за родината. Войната, която бушува непосредствено до нас и която доскоро считахме за немислима, изисква държавническо отношение и адекватни решения, които да не създават рискове, да укрепват националната сигурност. И основният стълб на тази сигурност е българската армия и най-вече хората, които са се посветили на нея. С тяхната подготовка, осигуреност, мотивация и отдаденост. Нека още веднъж пожелаем на всички мъже, жени в униформа, здрави и сили в тяхната висока. Господин президент, в крайна сметка не беше гласувано оръжие и боеприпаси за Украина. Това намалява ли риска към страната ни, за който вие няколко пъти споменахте? И има ли такъв към този момент? Аз мисля, че партиите пренебрегват здравия разум. Защото това решение е опасна стъпка към въвличането на България в войната. Виждате, че конфликтът никак няма да бъде кратък. Той ще се разрасне. И аз очаквам наистина разумни решения, защото самата формулировка военно-техническа помощ е достатъчно разтеглива и рискова. Смятате, че може... да монтираме военна техника, господин президент на Украина? Как ще става това? Питайте съответните политици, които взеха това решение. Те дължат отговор. Смятате, че във военно-техническата помощ може да залегне и боеприпаси и оръжие ли в по-късен етап? Само преди дни аз призовах да не допускаме страстите на войната да се пренасят в България. Затова още веднъж призовам българските политици внимателно да преценяват последствията от своите думи и да не дълбаят разделение в обществото ни. Абсолютно недопустимо е в центъра на столицата да се създават сблъсъци по повод войната. Какво ви притеснява в решението на парламента? Това е опасно. По българските улици трябва да се веят български знамена. Наш дълг и човешки и обществено да бъдем солидарни с жертвите на войната, да подкрепяме всячески. Но още веднъж напомням, че кръвопролитията започват с милитаристски призиви. Те нямат място у нас. Затова всеки, който по един или друг начин пренасят тези страсти в България или не въвлича в войната, трябва да бъде готов да понесе и своята... Има ли риск войната да излезе извън границите на Украина и застрашена ли е по някакъв начин България към този момент? Аз се надявам, че вие четете и слушате какво казват много политици, много анализатори. Пропуска се и нещо, което Васлав Клаус напоследък каза. Той нито е комунист, нито е пропутински ориентиран. Той каза, че бягството от преговори и отиването в сферата на да доведем тази война до победен край, до победа, означава удължаване на този конфликт с всички последствия, означава самоликвидация, икономическа на Европа. И явно ние сме се запътили на там. Господин президент, може ли коментари за проекта на Стефан Янев? Спекулираха, че вие може да сте архитект на този проект. Виждаме бивши служебни министри вътре в състава на партията. Мисля, че назначените от мен министри бяха силни, когато работиха заедно като екип в служебният кабинет. Но впускането в партийната политика се оказва съвсем друго изпитание. За много от тях непосилно. И това е за втори път на президентството се приписва политически проект. Това е грешно разбиране, защото не работи с подставени лица. Ако аз подкрепям инициатива или партия, ще го заверя лично. Честит празник! Честит празник!